Какво става, маняци? Аз съм Фети и днеска играем с Кикьов на рафт. Аз съм тук, аз съм Кикьов, всичко е точно. Така, в днешния епизод ще гледаме да нагласим нещата. Днешния Социаляването. епизод ще гледаме да съберем малко дъски, защото работата е много леж. Да, още сме в самото начало. Аз никога не съм играл тази игра, представя се, нямам защо, какво трябва да стане. Гледам, че се крафтват някакви работи, обаче не знам. Аз като цяло Въобще. от преди години имам 15 на 20 минути игра. Исках, че ще кажеш 15-20 години игра. Таш. Ще го взема ли това? Нищо не взех. Между другото, виж сега какво даже аз съм е забравял. Но когато нещата са по-близко до тебе, можеш с да ги пикнеш. Да, той изписва, да. Пикнах го. Няма това. И това ще ме отведе ли до някъде? Какво ще стане? Смисъл, знаеш ли какво трябва да предстои? Аз не знам. Реално не, защото както ти казах, нали, играл съм я за много кратко време и Да. Чакай, какви инструменти мога да направим. Значи, за хамър трябва две въжета. Ропс. Нямаме роп. Тонакс. Няма камъни, няма роп. как си отворя, кажи го. Там където гледаш тези неща. С таба. Окей. Табовица, бейби. Това се чувствам все едно съм за риба, само че вместо риба вземам бакуци. Да. Я да видим сега. Какви работи има. За храна. Това къде го взех? Какво ли има сега? О, планк. Бая работи ми даде това. Това е Обаче добре. ни трябва Аз искам да го направя. 10 планка. 20 такова, кажи го, palm leaf. Мали. И скрап. Тото е желязо. Его острово. Имаме едно скрапи алмаз, едно palm leaf и 14 дъски. Планкичета. Така че, какво събираме? Най-много лифове и... Абе, тия бурета, където са, имам чувството, че... Ко? Те имат най-много Че е работи хубаво да вътре. изкачат. Да. Лучше е да Охо, мале! Това беше много лоша ситуация, майко! Тук Трепи не може. мръсната акула. Братчета, изяде това чудо. Би ама букука! Би букука! Ахей! Така, пристигнахме на самотния остров. Днес ще бъдем сървайвари. Мале! Обаче са първо, набрях знаеш тия какво трябваше да направим? Да съберем малко повече неща, защото тук можем да сечем. И не само. То тук е леко като Ние не го Майнкрафт. решаваме, брат. Май. Той просто надокара до тук, бе, брат. Как да ги Да, съберем да. тези неща? Вижте там колко бурета има, брат. Видя ли? На къде Ела я тук да? до мене. Един момент, защото Ела. бирам тук. Има Тук са някакви... 3-4 бурета. Това ако ги вземем сме бая напред с нещата. Не знам само в тази вода, ако се навра. Някаква акула да не дойде. Има такова, бе. Кое има? Така като го гледаме като кокосов орех. Това добре ли? Можем сигурно да ядем кокоса и да пием сока. Че какво правиш Знаеш там? ли, Абе, ходих за буретата, брат, ама те изчезнаха. Абе, ела Само тука. едно успях да взема. Много кофти. Да бе, надявай се. Ето ги къде са били, брат. Мале. И моля да си вземем сало нещо. Сала да изчезва напътък. Да ги съберем сала- тия бакути. Сала предполагам, че докато не му се направи... Какво беше там? Ремап. Не за ремапа. Намерихме хладилна чанта.
Взех я. Обаче... Чакай да им сега. Значи трябват ми Palm Leaves и ще мога да направя... Ама чакай, то вече не ми трябва пък това скапан букук да го правим. Или ще трябва сала. Ми, Да го по принцип ще тунгоем. трябва, ако искаме да се насочим някъде на другаде, да търсим Мога други да острови. направя... Предполагам, направих че тук. Това е добре ли? Тъпичко човек. Можеше да направя брадва вместо това, бе. Как обърках, мале. Тегаво, Тука- тегаво. Какво да не се реши в тези хръставаци тук? да. Я, Не мога. извиняй, че те прекъснах. Няма ядки. А колата е тук. Охо! Кулата е тук, но мен ме няма. Ой! Опа! Удри! Бой. Какво ста? Аре! Какво стана? Нещо. Свършиха и материалите. Няма нищо ли, така е добре. Я да видим сега тези работи. Чакай, сега само го правя, бе. Ще го бия в главата, брат, с този чук. Мръсна, гадна акула долу. Вземама! Мале! Човече. Ма ние нямаме и храна, човек. Нищо нямаме. Ми няма, то трябва малко да посъберем неща и тук те, като гледам с тези коканати, ма смисъл кокос. Ето, как се взима? Ми не знам, сигурно трябва да нацепим дървото. Я да видя Нямаш ли сега. някакви материали за брадва, бе? Ми трябва ми още един планк, 3 камъка и Планки, такова- 2 камъка мога да ти дам. и едно въже. И едно въжие мога да ти дам. Ми давай, Мога давай. да ти дам Дай да го планк, правим. 2 камъка и въжи. Дай да Съм пробваме малец. да видим. Ще става вечер. Ето, дръж сега. Тъй. Като използваш, върни ми някой... не ми трябват планковете. Чакай. Ето с букук. Роуп. Така. Стана ли за брадва работа? Един момент. Ми не, още един камък трябва. Яба! Откъде да го намерим този камък, бе? Худе, то само не може ли да се управлява по някакъв начин? Опитвам се да го избутам някак, ама... О, виж, ние можеш да направим такова, бе, брат. Падал. Ти- Виж, ти не можеш ли да направиш падал? Ако имаш пластик, може Да, да да направиш да плуваме с това. То ще е тука. Ми мога, бе? Давай. Топ. Да мога да изчезваме тук, то това. Така, дай му тигре. Екшан. Обаче Ей. моя много жаден, много гладен. Друг си, като го чипосаш. И моя е така. Измаря Че му се. няма. То с първия ден още и вече го гладня, жадня. Бах ти бук. Дай още малко газ. Ма И я... мога почне да примигва. Ама я виж, ние сме на едно място. Виж за тебе. О! Не се ли движихме до сега, бе? Ма ти не гребеше ли допреди Е, малко? то е, че греба, ама... Тук, какво става сега? Може да намерим нещо. И тук си бяхме, нали? Да. Да. Какво следва? Ми дали има вятър? Въй, моя умира от жажда. И моя същата работа. Добре, просто не може ли да слезе и да пие вода? Солена, не солена, да пие там. Бах ти пича, аз не знам как изобщо става това да пием. Ако имахме 4 пластмаса, става чаша. А откъде е тази пластмаса? Пластик, вярно. Пластик аз нямам. Свърши ми. Ох! Усещам, че този първи епизод в началото ще е мъка. Ще бъде тегава история. Няма значение, бе, то така е. И я Все пак.
Ти нямаш ли такова? Какво да имам, брат? Така лопатка някак си да гребем. Нямам. Аз направих Ей други го бе, работи. виж, вятъра сега надухна на друга посока. Мгм. Да ви чекнем се. Бяга от Читаме. това. Цепи го това. То нищо не му става, брат. То трябва с някакви оръжия да го трепим то. То ще ни Аз- убие става. Доколкото помня, може с копие някакво, ако има. Паднах, не. Брат! Малей! Не, защо не мога да изгледа, бе? Ох, успях. Маля, колкото работата излее. До там, ако мога да назакараш, брат, до това буре, ще бъдеш топ. Не, моя няма да го моря, оставям го на вятъра вече. То хубаво, ама Я да ще видим. пъкнем. Сега, бе, трябва да се приближим още. Браво! Топа си, бе, брат. Така. Чакай, я да пластмасата, видим. дай. Още. Опса. Колко пластмаси имаш? Едно. Аз се похарчих заради Аз това. имам... Две Знам за пластмаси, но... То взе да прехърква, бе, брат. Ще И умре твоя ли? е. И твоя ли? Да! Брррр, Кое са това? чува. Трябва да стигне. Трябва да стигне. Ама чакай, ние се връщаме май към острова, бе, брат. Да бе, защото виждам, че има буренца за ти. Не, то ще умре, брат. Дай, моя умра. няма го карам да гребе, че вземи да тропяса тука. Да, нека вятъра се свърши работа. Айде. Куката се крейтва като цяло. Тя се прави с две пластмаса и един планк. Чакаме че- тогава. Да, защото кулата е тук, няма как да стане. Магията на вятъра. Имам две пластмаса. Чакай, сега ще направя кука. Браво. Опса, куката е тука, малей! Опса, трябва ти пластмаса, ето я къде. Ето, дръж. Чакай, зад тебе има. Чакай да ти я дам, чакай, че мислих, че няма да я вземеш. Ето и шишенце, ако можеш да го вземеш. Чакай да пробваме. Добре, с куката ще. Опса, готово. Ето, Така, и аз имам кука, ти благодаря. си готов. Сега. Опа, виж какво става зад нас. Да бе, те почнаха да идват пък. Те сами си пристигат. Бе, изпуснах бур. Опа! Буре, носиш То ми. се зад тебе. Мога да се думка. Трябва да направим един чук, да си оправим това, брат. Войс Кюса дропва и аз щях да се дропна куката. Много добре. Много добре. Та такова, да се разширим сала, защото този нещастник ще вземе да ни го изяде накрая. То сал го разширявах няколко пъти, ама вече нямам сили. Аз... Имам заведнъж. Добре. Ако имаш пластмаса, давай, брат. Пластмаса Да го ли разширявам, трябва? този Чакай, буков. Да. чакай, че го обърках. Ей ти пластмаса. Тик. Обаче имам скрап, той нали е метал. Да. Какво може да правим? Някакви... може... Я виж, няма ли някак си пода да е от скрап, тъй да се каже. 100% ще може, ама то ще е нещо като апгрейд, сигурно, да знам. Да. Това ще е силно за да моя кулата да не го яде. Бая се разширихме този път, да. Ние схванахме какво трябва да правим за това. Виждам остров. Пред Как му мен. казах, схванахме и паднах от сала. Къде е този остров? Дай да направим една баркалка. Обаче имам една новина и тя е малко лоша, че след малко сигурно ще се стъмни. Тя никак не е малко лоша, между другото. Как се засили са? Картоф, брато. Ако той... направим такова, запекане ще може да се наядем. Ама не, ако искаш го запазиш, защото да го засеем, според мен може да се сеи.
Къде на сала? Еми, на сала, ако се направи някой оранжерия малка. То не стигнем до остров, нищо не мога да сеем, брато. Това е Не, най-лошата история. според мен аз мисля, че ще можем. Обаче моя май... Ей. Не, моя още не е гладен. Чай, за какво ти трябваше въже на тия са? Еми... Сега ще ти кажа. За някакво копие. Трябва брат. едно... Едно, аз имам точно 4, обаче за такова, виж, мога да направя да сеем картофите. Да бе, зато и ти казвам да не бараме. О, имам камък бе. Да направя ли такова да засеем картофа? Ми, Какво мислиш? що не е, да. Поне ще имам картофи да идем. Ей, Ми с тая Работа е чашка секция, не можем ли да го полим бе? не знам, брой. На острова се забучихме и всичко е точно. Сега и ако Само че пекне... лошото е... посред бяла вечер. Сред бяла вечер, валя. Валя. Трябва да съберем тук Red Flower, Mid Flower. Кой ще ги правят тия цветя, бе, брат? Да, има синьо, жълто. И семе взех. Даже. Тук... Брадва не направихме, много сме идиоти, човек. Щяхме да си Да. нацепим дърва. Ти чаша имаш ли сега? Последно не разбрах. Или? Един момент, сега ще ти кажа. Не, нямам. О, яко. Джони! То спът моите панталони. Така. Ма за кой ми е календар на мене? Пейката. Взех такива, брат. Метални планки ли? Кое? Където могат едно в друго да се свързват. Това мисля, че ще мога да го сложим на сала. Да, Pineapple, брат. Pineapple seeds. Ще можем да си сеем и да го ядем. Даже аз единия ще го изям. Той ти дава и за жаждата, и за храната, брат. Ето ще ги обера. Охо, то път добра находка. Няма да умрем от глад и жажда. Това е Не, този път няма да голям умрем. плюс. Този път сме живи до гроб. Обаче този буклук Логика. пак хапе сала. Гледаш как сме закотвили сала тук и като се върнем няма сала. Ето ти такова, брат. Я. Вземи и яш. Ама той мой още не е гладен, бе. Мога да е жаден. До Какво направих картофите... сега? Хвърлих камъка, хубавия камък, аз го потроших. Защо не мога да се, бе? Защото сигурно Има 3 трябва... места в тази секция. О, виж ти, това иска вода. Need fresh water ми пише. Алло. Откъде да ти я намеря тази фреш вода, е? Буклук, Сигурно буклук. иска да я преварим, както преди малко. Сигурно? Ма няма Сега да правя- стане сега. Сега правя брутален скок. Задай му. Той 2 часа преби. Аз малко гореш. Яла, това ни изяде таковата, брат. Как се гонят тия бакуци? Прогони го. Тръгнаха да ни ядат картофите, бе. Няма, трябва да направим такова за вода. Чакай да взема пластмаса от тук. Яба, кулата идва. Не. Че колкото работи имам. Маля. Та кула не трябва да ме изяжда, Излизай брат. оттам, че... Натряскан съм с неща. Че не можем да си направим някой чест. Ами, нататък сигурно може, аз не съм разгледал. Но чакай да видя сега. То Simple Баклук иска... Ако имаш 2 планка, брат, и едно пластик и го правя. Я да видим се. Чакай, че аз ги бъркам.
Опа, плантнах някакъв си. И тук имаме... Какво е това? Имам една лоша новина вече. Какво стана? Те чайки изядаха семето. Яка! Чаша направи ли? Защото не мога да намеря пластмаса, човек, за чаша. Миналия път ти го запали това чудо. Не Аз знам. да направя гребло. Ако я... Ама не. Ей, О, как виж бе, брат. Трябваше да си направим въдица. Въй, С въдицата може да си хващаме риба и да я ядем. Бягай, акулата е за тебе. Тя ще ни изяде това, докато се махнем от тук, брат. Трябва да действаме. По-добре според мен дай да правим лопатката и да изчезваме. Патката, три пластик ми трябва да я правя. Еми, аз нямам никакъв пластик у мене. Еми, там има, ама... Как да отидем? Това е лошата част. Тук не може ли някакви сидове да сложа, бе? Толкова сидове имам. Но трябва някой да стои да ги пази тия бакуци, брат. Да, Да не бе. изяждат работите. Не мога да слагам диня и такова на тази почва. Само цветя. Сигурно ще си има някакъв начин. Абе, рискувам се тук, брат. Рискувам се да видим какво ще стане. Мятам се за пластмасата. Айде, зачукаме тъпата акула. Едно пластмаса, айде още две. Фак! Гадна акула. А да излезна се на храна, че майката си трак. Ела. Не знам, брат, не знам откъде е пластмаса. Та акула ме следи постоянно. Ти къде си? Аз що не те виждам тебе, бе? На острова съм, опитвам се тук да издебна момент. Да дойдат по-наблизо тия бутилки да ги обера. Тос маняк моя пак е жаден. Чаша, това ти е играта. Ти направи чаша, аз ще направя гребло. Аз Добре. таковам. Какво ядеш сега? Буквално съм мятам във водата постоянно да взимам. Ето сега съм взел за гребло. Само една чаша трябва да събереш да направиш. 4 пластмаса. Събрах тук за... Или чакай. Ела. Аз Чакай. направих гребло. Ще направя гребло. Имам материалите вече. Това тръгна, бе. Ти ли го бутна? Май. Чакай сега. И направо ще минем да съберем пластмасата да вземеш чаша. Да направиш. Ей ги моите работи. Кой е това чудо, бе? Защото срещу течението ли ко? Май. Ела насам и от тука греби. Чая насам, да. Дай аз ще... Не стана. Пак набутна тука. Аха, тръгна, добре. А просто защото много коне върти, брат. Иначе няма да ги... Че посна. Тракша на нещо ще му е прецакан. Накъде отиваме? Абсолютно никога представа се няма. Така, поне се избутахме, сега течението ще нас закара, брат. Да. Нигде и го мори и твоя. Ай, ще бутаме към тях. Не, нигде и цъка със сала, де да знам да не се измори. Ще е горе-долу добре в момента, ама греблото е наполовина сломено. Ей, тук сме добре, има пластмаси работа. Пластмаси, джастмаси, лаки-маки, гаси. Лаки-маки. Приближаваме се към 4 бурета, бро. Ей, виж бе, с тази антена нещо ресърч ли? Какво се прави с нея? Абе, аз не знам, и на мене ми даде сега нещо като схемата. Защото ми изкочи, че антена това она. Обаче, нямам си идея, брат. Те с бурета много бедни, бе. И те като нас. Имам пластик едно. Добре. Рецепта получих. Един картоф. А не, 2 картофа, 2 лука, 2 риби. Simple fish stew. Сигурно. Аха, той ми се щупи, бе. Направи се. Куката. Да. Като куката. Ама и то отнема пластик, и то взема пластик. По-добре е да пием.
Винаги е по-добре да пие. Винаги. Няма ли да има тук тъй още? Ага, виждам. Бутилка. Мале, Идва. колко работи си. Много скрап имам, то скрап не знам какво да го правя. И аз имам. Тъй правя чашка. Така, и аз ще пускай тук да мога да има какво да пием, брат. Да поне... За всяк един картоф. Пак ли ще ни ядеш такова, виж как искам да таритам в окото, бе, букук мръсен долен. Трябва ми още едно По друго въже. не трябва, брат. Едно въже ми трябва и го правя луд. И Обаче ми грил. трябва пластик. Имам 5 пластик, мога да ти ги Я ми дам. дай 2 пластика. Еми я дай. Чакай малко. Е, Дайм сега да си О, направя чакай да... една кука. Чакай да сим картофа, бе, брат. Картофа да се име, бе, брат. Картофата да бъде за себе. Без да искам го изядах, мале, не. Не, чек. Сега е. Оригинален. Тъй. Изядох суровия картоф, брато. Всичко е наред. Та въжета се правят от лифове, така че... Би бомба. Сега трябва да направим въдица, брат. Много важен елемент. Защото имаме грил. Като фанем риба и готово. Аз ще направя въдица сега. Имам нужните Как си работи. правиш въжетата? Смисъл? Ми от лиф. Лиф. Като цъкнеш таба, отиваш на пирона и роуп. След това е. Да, видя. Сега имаме грил, трябва ни въдица. Ето я къде. Ай сега да млатим рибата, бейбе. Сега ще захвана акулата, брат. Ей, хващай това, брато. Гледаш ли? Ще го изтървем това буре. Въй, гладен е моя. Изтървахме. Няма нищо. Еми сега гледам да хвана риба, брат. Кот стане? Кот направим? Абе, този път се развихме много добре, бе. Да, бе. Опа! Рибата във фурната. Айде! Пече са една риба вече, брат. О, бомба. Твоя мига ли? В смисъл за храната. Гладен ли? Все още не. Към края е, но не. Значи, Виж буре надясно буре. Така. Аре бе. Захапа ли тази колата? Не знам. Точно. Бягай, бе! Това пак искаше да ни яде такова. Точно до тебе скочи, между другото. Я изядах суровата риба, брат. Не можеш да се гръмна. Нещо големи вълни. Много, много. Моя е към финала, брат, пък толкова с работи имам. Сега ще си направя чаша. Сега го бутам към острова. Добре. Има ли сме възможност и легло да си направим, бе, брат? Да, бе. Аз ще ям, Опа, обаче, водичка. то с моя... Пих вода. Взимай рибата, аз съм я изпекал. Можеш ли още да ловиш? То и вода няма да е. Мога, да. Къде ще оправим, ето. Няма страшно. Ти събирай планкове да мога да печем. Аз ще хващам риба. Вода бая пинах, оправиха се нещата. Сега остава една рибка да тракне и всичко ще е топ. И това беше от нас за този епизод. Аз бях Фети, с мен беше Кикьов. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала ми, да харесате видеото и да напишете коментар коя да бъде следващата игра. Чао! Чао!